Моля, отбейте в дясно. Господине, моля, отбейте в дясно. Да, колега, спирам един. Нямам нужда, мерси. Добър ден. Добър ден. Главен инспектор Антони Чиконе. Документите за проверка, моля. Благодаря. Господин Страхилов. Да. Вие що скарате с превишена скорост? Минавате на червен светофар. Тая кола, като гледам, май не е ваша. Оди си сигурен, че не е моя. Ми, дайте ми тала на колата. Така си мисля, защото малко странно изглежда, някакъв специален внос ли е. Не знам. Тя на дядо ме. Я да проверим нещо, само един момент да проверя номера в регистъра. И господин Витая, кола е крадена? А не е крадена, тя на дядо ми. Тук в този регион получихме един сигнал за наркотици. Ще ви помоля да си дигнете ръцете с гръб към мен да ви проверя. Да, няма проблем. По принцип надвиших скоростта, защото много бързам. Виждам, че нямате нищо нелегално във вас. Да, да. Но... Само един момент. Вие ми давахте лична карта, шофьорска книжка. Изгубиха. Може ли ми дадете шофьорска книжка? Бях в селото и ми откраха книжката и сега съм нова в града. Ай, сега пътувате без шофьорска книжка. Еми да, тама отивам да си я изкарвам, нямам пари. Сега дойдох тук да си стигля и отивам да я изкарвам. Поне съм нова в града. В града. Да, да, да. Добре. Ще така случай, ще пусна с предупреждение. Може да се обърнете към мен. Добре. Правя ви компромис, тъй като си нов в града. Изтеглете, изведете си шофьорска книжка и ще ви помоля малко по-внимателно да карате по улиците. Добре, благодаря ви. Да не крадете така автомобилите на местните. Добре, господин полица, няма се повтори. Приятен ден ви желая, един момент сам. И на вас. Ето ви личната карта. Благодаря. Шофирайте отговорно. Благодаря. Приятен ден. И на вас. Благодаря.